Топич. Сигурно, яко има 18 година, боли би организовал поставлене на падълдяк. Уген му е да бъде добър плей. Записано му е то у код. А нема ту шта, блик. Между топ пикови за NBA. Да, надам се само да не че оно, що се сад прича Вашингтон да бъде. Те тамо, брате. Там се чека то за обиде, мисли тамо да дойде. Он че на Шамара Джордана пола. Ти сме те одосич. Брате, кое да вайм с това, бе? Се ще дойде. Не има кой е кок дирал, де. Кажи му тамо, нек ме изгугла, тако говори. Нек прогугла да види, па че се видимо с тодечи уторък. А упадам се чиловница ниху. Кой е кок? Кой те дирал? Кога е гърли? Държи га за гърля. Ой! Питай тату ко съм. Ей, я като съм играл на ови терени, ти си у яйца бил. Дени синко, где си? Чале, како е? Поздрави го, поздрави. Палиш ли? Твои како са?